Здравейте! В днешният епизод на Гори и Чукари ще се разходим до Врачанския Балкан, по-специално до Кобилини стени. Избрали сме лек и приятен маршрут, защото сме и с детето, за да му бъде лесно и на него, а пък и на нас, и да не се налага да го носим през по-голямата част от времето. Сме избрали именно по-лек маршрут, но пък за сметка на това с доста прекрасни гледки. За първи път сме във Врачанския Балкан, но сме чували само хубави неща и сега ще ги видим лично с очите си. А пък есенните гледки и живописната природа с пъстрите и шарени цветове ще ни заредят много приятно. Приятно гледане! Точно. Ей, там е хижа Пършевица. Айде! Ще те носа, айде ла! Идвай, ще кача на кон, айде! А, за нещо можеш да ходиш, ме! Кво стара, бе, Тео? Много обичам конете! Толкова... успокояващо ми действат, докато ги гледам. И само като си представя, че има хора, които ги ядат. Гъби! Има големи гъби! Тео! Здравей! Здравей, мамо! Много си бърз ти? Yeah. Много бързо си стигна на върха. Да, много бързо. Не мога да те настигна. Да. Тати, пристигнахме. Пристигнахте с тати, да. Бях много бърз. О! Това е връх Бегличка могила, най-високият връх в Врачанския Балкан. Бях виждала на снимка Кобилини стени и сега както ги гледам с очите си са доста по-внушаващи. Прекрасен скален феномен.
Не, аз просто не мога да ви опиша колко е въздействащо. Абсолютно съм сигурна, че това, което показвам във видеото, няма нищо общо с реалността. I can see the light from your bedroom door. You've been staying up late, I don't know what for. Let's watch the spinning blades of the ceiling fan. Кой е този връх? Пършевица. Пършевица? Да. Браво на теб! Don't you know you'll never fly with the broken wing? Много е живописно. Почти стигнахме до хижа Пършевица. Около 8-900 метра остава до края. Тук е момента да благодаря на нашия приятел Боян Дочев, който е моят личен виртуален планински водач. Всеки път ми помага с маршрути, с тракове, с идеи, предложения. И винаги, когато тръгна да правя даден преход, се допитвам до него и се вслушвам в съветите му. Много си го обичам. Без него съм за никъде. Благодаря ти, Боби! Кой шарен о. Уникално е. Около 8 км е дължината на целия преход. Много приятен, лежерен, много красив. Скалите са уникални, а пък есените светове са толкова зареждащи, че през цялото време не можех да им се наситя. С детето нямахме никакъв проблем, на места сме го носили, на места си вървеше, не е мрънкал, хареса му, така че всичко е наред. Препоръчвам с двете си ръце Врачанският Балкан, наистина е много красив, почти толкова колкото си мислех, само че една идея повече от това, което си представях. Под видеото в описание ще споделя и линк от моя трак. Ако ви хареса, може да го повторите. Наистина, препоръчвам го. Подходящ е и за пролета, и за есента, защото и в двата сезона може да се види истинската красота на природата тук. Надявам се видеото да ви е харесало и да сте се насладили поне мъничко на гледките, които се насладих аз през целия този преход. Не забравяйте обаче да харесате страницата ми Гори и Чукари във Facebook, също така и да се абонирате за канала за още повече видеа и интересни пътеки. Чао!